изкопчването на няколко катера лодки на Дунава, за първ път след освобождението на България се развява българския флаг и се създават военноморските сили на Република България. Тогава Дунавска флотилия. Само няколко години по-късно, осъзнавайки истинската стойност на това една държава да притежава флот на море, се създават и първите формирования на брега на Черно море. От тогава до днес българските военноморски сили непрестанно изпълняват своите задължения по осигуряване на морския суверенитет на Република България. Ден и нощ те защитават нейните интереси в морските пространства и подпомагат както морския бизнес, така и всички крайморски общини в трудности и в празници. Горд съм днес, като командир на военноморските сили, да отчета пред вас, че въпреки сложната обстановка, породена от пандемията COVID-19, военноморските сили успяха да изпълнят всички свои основни планирани мероприятия. Не беше отменено нито едно плаване на кораб, нито едно пречисквачение на море. И с развитието на военноморските сили, както и по повод празника на военноморските сили на Република България, на основание Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България и правилника за прилагане на Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България, заповядвам. Награждавам с предмет на награда Кортик за военнослужащи от военноморските сили, контр-адмирал Кирил Радов Михайлов. Младен на военноморските сили. Благодаря ви, че си празен и да живее България.